もう一つは、何ですか？もう一つ、どうしましょう。立って、座って、どうぞ。いや、立つ。立つ、全然ビジネスで終わります。で、三つ目が、そこに、こういうふうに立って、どうぞ。だから、一つ、の、二つ、三つ、これが立てば、この最初はこういう構え、それから反逆、それから一つは変換が一つ、これが変換していきます。で、ここで出してこっち出して、ここで出してこっち出して、この水を使い分けて、
има нещо, да. До сега правихме само един вариант, нали? Thank you.
この手の方を、この手を、この手は、こちら今使いません。Thank you.
外国で何をもしたの така че вие имате различни позиции и какви сте по-важни. Мусор маестро и важно. Те са различни позиции. Дако, ай, да ласте. Какви позиции за движение? Перо, което мовименто, но ни че тези възможности да се движат. Не, нямате название. Се бродка да каме. Което може? Това движение. Което? Добре. Ако не се отклоните, ще имате проблем. Тиждате необходимо. Натуралните им мобилен диагито. Перо, синчи ми за айкидо е все пак малко по-иначе. Но това съществува. Айкидо се е изчист. Също айкидо е по този начин. И паряма. Айде са. Айде са. Ич! Ай, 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 Yeah.
Thank you.
Що такое? Хай! Хай моменту! Сидели ли? Ты что? К которому прилегает оконная рама. Так. Под этим окном я... Това е движението на този, на това движение, тази
Айде тогава, че това за колелозрата? Би трябвало всички, които се занимават с екил, да използват тези движения. Има по този начин. Което лошо са. Има още нещо. Айде до някакъв нараз, помогте за гора на Азбро. Разбира се, както знаете, има при екилото.
Аз мисля, че можеше да стане и може да се получи по-нататък година и ги подарят от страна на организация. Срива майка, не? Тогава ще нещо бъде добре. Много. Ай Хами но Киава се шоумен, че му онази нам. Същото е както това движение, което казва в момента. Този начин се прави. Киава. Ай Хами но. Ай Хами по същия начин. Поди, коги го дашите? Ето, така. Коло кенесено, кое е? Ето, по този начин се излива. Слушайте, коло те опоне, бе. И така, по този начин се излежда потите. И клапите. Слушайте, после. Thank you.
там не ваши правоцы. Там, там. Когато тренираме, ето това трябва да имате предвид, че трябва да стане.